следващите минути ще ви предложим среща с един удивителен човек от Перу, наследник на инките. Казва се Деметрио Тупак Юпанки. Роден е през 1923 година, т.е. днес е на 90 години. На младини завършва теология в родния си град Куско, след което отива в столицата Лима. Там постъпва в най-престижния перуански университет – Ла Католика. Нещо необичайно за онези времена предвид произхода му. Изучава философия и право, после се захваща с журналистика. В един момент обаче решава да посвети усилията си на преподаването и възраждането на един от най-популярните местни езици – кечуа. Създава собствена школа – Ячай Уаси. И до днес, въпреки напредналата си възраст, активно преподава и превежда. Сред неговите преводи на кечуа е Дон Кихот на Сервантес. Казва, че ако му се наложи отново да избира, пак би тръгнал по същия път, че съдбата му се отблагодарила за положените усилия, тъй като популяризатор на кечуа е имал възможността да обиколи целия американски континент и редица европейски страни. Усилията на Деметрио Тупак Юпанки да популяризира родната си култура са достоен пример, особено за онези от нас, които честичко се тупат в гърдите в знак, че са големи патриоти, а всичко останало в тази насока оставят да свърши някой друг. И така, Дон Деметрио, защо е толкова важно човек да не прекъсва връзката с корените си, особено във времена, когато светът върви към унификация? Това за унификацията идва от Запада. Идентичността на народите е нещо фундаментално. Когато губим идентичността си, губим и индивидуалността си. Ние, кечуа, загубихме доста от нашата индивидуалност по време на испанската инвазия, а и защото бе възприето, че испанският е много по-добър език от кечуа. Така стигнахме до това, което сме днес. Една малка държава, наречена Перу. А някога наша е била почти цяла Южна Америка, от Еквадор до Патагония. След обявяването на независимостта на Перу през 1824 година, вече никой не се интересуваше от бъдещето на езика кечуа. Сега полагаме усилия да възобновим обучението. Винаги съм се чудила защо създателите на перуанската култура биват онеправдани в Перу, а същата тази култура кечуа създава образа на страната пред света. Онеправдани са и кечуа, и аймара, и всички останали, които говорят на собствения си език в Амазония. Това са около 200 езика. Защо са игнорирани? Защото управляващите, потомците на испанските завоеватели, не говорят техния език. Следователно няма комуникация. А ако няма комуникация, няма разбиране, няма уважение. Това е проблемът. Какво е необходимо да се направи, че обществото да започне да оценява хората не по външни признаци, а по тяхната същност? Това, което липсва, е познаването. Има една гръцка поговорка, която гласи: това, което не се познава, не се обича. А ако не се познаваме, няма как да се обикнем. Можете ли да споделите с нас някаква известна мъдрост на кечуа? Това е поговорка на кечуа, е еквивалент на гръцката, която казах преди малко. Не се обича това, което не се познава. А вашата рецепта за дълъг и продуктивен живот? Това е въпрос, който често ми задават, а аз не знам каква е рецептата. Живея нормално като всеки човек. Събуждам се, закусвам, обядвам, спя. Нямам специална рецепта за дълъг живот. Може би просто трябва да благодаря на Бога. Нищо повече. В края на интервюто моля Деметрио Тупак Юпанки да сподели над какво работи в момента. Приключих превода на втората част на Дон Кихот от испански на кечуа, а в момента превеждам комикс върху Дон Кихот. Имам идея да подготвя енциклопедичен речник за културата кечуа, която според мен е най-важната за цялата Америка. Сподели Дон Деметрио и се възползва от възможността да отправи специален поздрав към прекрасния български народ.